Изходно положение разкрачен стоеж с ръце на кръста. Наклон вляво, като лява ръка е на кръста, дясната отива над главата, задържаме 20 секунди. После сменяме на другата страна, абсолютно по същия начин. И задържаме 20 секунди. Това упражнение е за разтягане на долната част на кръста и задната част на бедрото. Много често се бърка упражнението, като не се изправя кръста, а е извит. Това е погрешна позиция. Трябва кръста в ниската част да е максимално изправен и изпънат. Напред с максимално изправен гръбнак, като ръцете могат да докосват и да се подпрат на колената при по-начинаещи. При по-напредналите спускайте ръцете надолу и вече при максимално напреднали хора спокойно може да опрем ръцете в пода. Задържаме 20 секунди. Изходно положение стоеж, ръцете прави над главата, накланяме назад, като задържаме за 20 на секунди. Внимаваме да не накланяме прекалено много, защото може да се появи болка, допоносима болка. Пак повтарям, задържаме около 20 секунди и връщаме в изходно положение. Изходно положение седеш, наклон на тялото напред с изправен гръбнак, задържане 20 секунди. Стремим се максимално да обтегнем задната част на бедрото. Изходно положение, лицева опора, краката и таза са опрени в пода, тялото е изправено, главата гледа напред. Задържаме 20 секунди. Изходно положение, тилен лек, ръцете са в страни на пода, единия крак се отвежда в страни към противоположната ръка, крака е изправен в коляното, задържаме 20 секунди, смяна на краката и пак задържаме 20 секунди. Изходно положение седеш, краката са свити в коленете и стъпалата са едно срещу друго. С двете ръце натискаме колената към пода, лактите натискат колената всъщност, задържаме 20 секунди. Изходно положение турски седеш, тялото се навежда напред, с ръцете отиват напред, стремим се да пипнем пода максимално напред, задържаме 20 секунди. Изходно положение седеш, единия крак е изправен, а другия го премятаме през него, като го свиваме в коляното. Двете ръце обхващат коляното и го придърпват максимално към гърдите. Гръбнака е изправен, задържаме 20 секунди и сменяме краката. И пак задържаме 20 секунди. При това упражнение е много важно да изправим гръбнака максимално, да не бъде отпуснат и предърпваме също максимално крака с изправен гръбнак, за да може да разтегнем глутеусите, които често са причина за болките в кръста и тяхното схващане. Изходно положение, колянна опора, гръбначният стълб се извива в дъга нагоре и надолу, като таза също се движи нагоре и надолу. При извиване на гърба надолу, главата и погледа отиват нагоре, а при извиване на гърба нагоре, главата и погледа отиват надолу. Правим 10 пъти във всяка посока. Изходно положение, тилен лек, краката са изпънати в коленете, като се отвеждат зад главата, стремим се да опрем с брадичката гърдите, ръцете са опрени в кръста, като допълнително го притискат назад. Задържаме 20 на секунди.
Изходно положение клек. Единият крак се отвежда назад, другият е между двете ръце, които са опряни на пода, успоредно на рамената. Тялото е изправено в гръбнака, а таза се стремим да натиснем в посока към пода. Задържаме 20 секунди и сменяме с другия крак. Главата, погледа е напред. Изходно положение тилен лек. Краката са изпънати в коленете, като се отвеждат нагоре. Задържаме в поза свещ за около минута и отпускам.